ще им кажа. Сега просто картината си е абсолютно зимна. Абсолютно зимна. Дойдохме в най-зимното време. Да. Ама пак си красиво. Да. И зимата. Така е. Айде да свършите, велика. Зимата е красиво. Даже сега мога да кажа малко страховито. Да. Малко страховито. Ама няма значение. Когато си подсигурен тук с дърва, с всичко, Да. и да е голям уют, да си напалиш камината, да си напалиш печки и да си стоиш на топличко. И никой да не те закача. Да не те закача никой. Разбери, тук така е закътано всичко, че като стоиш тук, имаш усещането, че света навън не съществува. Разбираш? Вярвам ти. Тишина, спокойствие, заглъхват ти ушите буквално. То лятото се оживява. Тук, където гледаш тези къщички надолу, нагоре, много народ лятото се стоят тук. Сега е пусто, защото... Оцелихме истинска зима. Да. Там докъдето ходихме, малко по-нататък, се вижда язовира долу. Йовковски язовир.